Той струва 6000 лева! Не сте разбрали. Карта струва 7200 лева, но до 14 септември може да го вземете с 10% намаление в приордър кампанията ни. Ето какво получавате. Супер достъпен и ефтин начин за дрифт без аналог с нашия бърз, надежден и лесен за управление дрифт картинг. Той е с изключително здраво шаси, плод на двугодишния ни инженерен труд, проектирано специално за дрифт. Регулиращи се педали, волан и седалка за хора с ръст между 130 до 190 см. Ергономично позиционирана ръчна спирачка и крачна такава, 720 градусов ход на волана и 70 градусово завиване, разработени и интегрирани за автентично дрифт преживяване. Получавате го в 30-дневен срок с безплатна доставка, сглобен с двигател, волан, вложки, седалка с минимална нужда от асемблиране. Вземате и карате, както се казва. Получавате и пътеки, с които лесно сами да може да го вкарвате и изкарвате от автомобила си. Остава един ден. Сега е момента да решите.